Здравейте! Здравейте, мили хора! Как сте? Добър ден! Включвам се сега на живо, за да споделя малко от последните си разсъждения на тема как успешно да развия Facebook страница. Говорим за Facebook страница, Facebook бизнес страница, страница, която е предназначена за бизнес, продукт, услуга. В тази сфера говорим днес. Предупреждавам, защото на индивидуалните ми обучения с клиенти много често дискутираме как можем да използваме Facebook страница, как можем да използваме Facebook профил, как можем да използваме Facebook група или Facebook ивент. Това са различни инструменти, различни средства, с които ние можем да достигнем до различни хора. Здравейте, ще се радвам да коментирате, дали ме чувате и дали ме виждате. Аз се виждам много добре, обаче може да си е само за мен това виждане. Така че ще се радвам да ми оставите коментар, кои сте, с какво се занимавате, и също така може да ми пишете налично в страницата относно това да отговоря на ваш конкретен въпрос, свързан с вашия брандинг в интернет, не само за Facebook, може да ме питате нещо и за Instagram, TikTok или например за вашия уебсайт. Така че може да ми задавате вашите въпроси на лично съобщение, а ако желаете да ми пишете и за да получите персонално кратко видео относно темата стратегия и Facebook реклами. Смятам, че за всеки един напреднал, начинаещ, без значение, това, което ще получи в това кратко видео, ще му бъде така доста добра отправна точка и много добра насока за това как да си развива нещата в момента във Facebook. Знам, че голяма част от вас си задават въпроса изобщо дали Facebook все още работи, дали това е мрежата на настоящето и дали въобще като цяло има смисъл за бизнеса. Със сигурност мога да ви кажа, че както за българския, така и за световния пазар, Facebook успява да държи първи позиции и продължава да бъде платформата, която просто в нея е масовата аудитория, която като цяло платежоспособната аудитория, аудиторията, която следи нещата, която разсъждава, която все още чете и която не очаква да гледа само видео. За най-любопитните от вас ще кажа, че в Instagram, например, в самия алгоритъм вече се върна, така да наречем, върна се значението на това да се качват статични постове. Какво имам предвид? Че в един момент от Instagram и от Мета като цяло много ни насърчаваха да качваме видео, рил видео и съответно, да, за тези от вас, които не знаят каква е разликата между рил и видео за Facebook, може да оставите коментар, да задавате въпроси във връзка с тези актуални неща за социалните мрежи, тъй като тези неща наистина имат значение, чисто технически да сте наясно каква е разликата. От Мета много време натискаха нещата посока видео, тъй като знаете конкуренцията с TikTok, голямата борба за кокала, както се казва, и видео. Но последно време, даже и от Мета са съобщили, че за самото органично съдържание, за развитието на нашия Instagram, вече е необходимо, т.е. не е необходимо, просто имат значение и статичните публикации, както и публикациите, които съдържат повече от една снимка, макар че това винаги е било значение и за двете социални мрежи. Така че това като тема за по-любопитните, а и за да ви провокирам, ако решите да ми задавате още въпроси в тази връзка. Разбира се, аз съм човек, който се занимава вече 10 години с тези неща, но винаги има много провокативни и интересни въпроси от клиенти, особено на индивидуални консултации, обучения, просто такива уникални въпроси излизат, че аз винаги бивам провокирана и за мен винаги това е интересно и голямо предизвикателство да работя с вас. Особено много обичам да си работя с любимите ми предприемачи. Разбира се, знаете, че доста голяма част от времето ми е посветено и на колегите маркетолози, така че ето сега имам и поредица от такива корпоративни обучения за компании и фирми, които искат да развият своята дигитална услуга, да предложат по-качествена дигитална услуга. Така че ако ви искате да се развивате в сферата като маркетолог, в сферата на социалните мрежи, Facebook, Instagram, как въобще като цяло да лансирате бранда в интернет, искате да се подобрите своите знания, своето ниво, може да свържете с мен. Работя и с маркетолози. Не сме си конкуренция, защото да, ние работим и с клиенти, пряко от тези неща, които ви коментирам, разбира се, че и практически ги работим с клиенти. Имам проекти, които управлявам, както за онлайн търговия, така и услуги,
и личен брандинг също работим за клиенти, но със сигурност не сме си конкуренти, даже напротив, мога да ви помогна много добре за това вие да си развиете тези неща в тази сфера, като качество на услугата за поддръжка на Facebook и Instagram, но както и да много се разпреказвах, пак много се разсеях, защото скоро не съм влизала лайв и много си харесвам червилото и днес просто съм в настроение, малко отпускарски вече съм се настроила. И както казах, темата на лайфа днес, както го написах по-рано, стратегия за успешно развитие на Facebook страница. Тези от вас, които имат персонални въпроси или искат да получат интересно, полезно видео на тази тема, може да ми пишете налично, за да си поговорим малко повече там и да ви обясня как може да получите това видео. Ако не ви отговарям веднага, между другото, да знаете, че просто не съм на линия, но рано или късно ще получите отговор, дайте ми време, защото наистина не мога да смогвам на всички запитвания, на цялата тази работа. В момента бизнеса кипи, бизнеса ври, всичко е в кампании, всички работят като луди, обезумели, за тези хора няма август месец, живота просто дигитално се развива всеки ден и наистина имаме доста работа, така че бъдете търпеливи, но ще се заслужава. Така, успешната стратегия за Facebook страница, което е една тема, която аз ежедневно обсъждам не само за Facebook, за Instagram, въобще като цяло за позиционирането на брандовете онлайн, защото вие знаете, че ние работим и с сайтове, с онлайн магазини, поддържаме такива и нашата цел е да помагаме на бизнеса да се позиционира в интернет като цяло, не само социалните мрежи. Сайта е едно основно перо, една основна и много важна платформа и канал, затова просто изключително важно е наистина, ако нещата вече са ви се случили по някакъв начин в социалните мрежи и виждате, че имате някакъв етап на развитие, там някакви продажби, съветвам ви, минавайте на това да се развивате собствена платформа, собствен сайт. Просто наистина това е изключително важно, за да може да използвате максимума, за да може да вземете максимума от мета, така да го кажа, защото наистина въпросният Facebook Pixel, наистина въпросните допълнителни опции към таргетирането са много важни, за това ние да достигаме до все по-качествена и все по-качествена аудитория. Сега, днес ще говоря само за Facebook, може следващите ни срещи да бъдат за Instagram или други мрежи, или за TikTok, или за видео, или за сайтове, но сега ще се фокусирам малко повече върху Facebook и ще ви кажа, че е изключително важно. На първо място е изключително важно самото съдържание и микса от съдържание, които ще изберем на база нашата дейност и бизнес. Разбира се, аз сега в момента казвам малко по-общи неща, опитвам се да давам примери. При всеки човек бизнес, услуга е различно и бих могла да говоря по-конкретно, но сега казвам малко по-общи неща. Много е важно да си определим микса от съдържание и да заложим на 50% на видеосъдържание, като разбира се за някои продукти и услуги това е изключение, не е задължително, но като цяло, общо говорейки, поглеждайки в момента общата картина, видеото е доста важно. Сега много ще ви изненадам с това, което ще кажа, че аз знаете преди години бях от първите хора в България, които започнаха да правят лайфове във Facebook и започнаха още смело да излизат и да заявяват своята услуга, че аз предлагам маркетинг, услуги и така нататък. След това вече това стана супер актуално, вече е доста комерциално. Знаете, че лайфове вече има и в TikTok, лайфове могат да се правят и в Instagram, но всъщност своята тежест лайфовете вече започват да я губят. Леко започват да отстъпват пред рил формата, който като цяло, като идея дойде от TikTok, започна в Instagram и сега вече актуално се развива и в Facebook. Но какво имам предвид? Риловете са важни, не от гледна точка за това вие да правите ангажираност, т.е. да имате твърде много лайкове, много коментари. По-скоро риловете на първо място ги разглеждайте като функция, като опция, с която имате възможност просто генерално да достигате до повече хора, до по-голяма аудитория. Така, и те се изкушавам да кажа нещо за другите социални мрежи, тъй като аз нещата ги гледам много глобално, но просто наистина ще се опитам да остана в идеята Facebook. Знаете, че аз започнах с тази социална мрежа Facebook, вече правим други неща, сайтове, онлайн магазини, Instagram, TikTok, видеа, но просто изкушавам се, защото ги гледам нещата глобално, но знам, че има хора от вас, които все още работят и развиват само Facebook. Аз лично в момента провеждам такива корпоративни индивидуални обучения на хора само за Facebook. Искам да ви кажа, че парите ви изобщо не са отшли на вятъра, даже това е страхотна инвестиция, защото в момента Facebook работи много добре и много успешно, въпреки че да,
цената за реклама се вдигна. Да, разхода е по-голям, да, разхода като перо е по-голям и за наемане на агенция на човек, защото знаете, че работата стана по-трудоемка и по-тежка като изпълнение. Маркетолозите, с които работим, знаете какво имам предвид вече за тези от вас, които искат да се развиват в социалните мрежи. Заповядайте, пишете ми, за да ви помогна за да развиете своите качества и да ставате по-добри в това да управлявате страници за ваши клиенти или за ваши бизнеси. Аз работя с маркетолози и предприемачи. Така че, да, нещата наистина станаха малко по-сложни, но това е положението. Така ще се опитам да се задържа. Ще се опитам да се задържа на тема Фейсбук, наистина просто много ми е трудно. Ще отпия глътка кафе, ще ви кажа на здраве с кафе, все още съм на кафе. Вие на какво сте? Може да ми оставите коментар. Аз определено съм голям фен на кафето, не знам за вас. Но да, така, да се върнем на темата Фейсбук, днес съм много разсеяна. Просто август месец, простете ми. Така, и Фейсбук, стратегията е изключително важно да започнем с идеята за съдържанието. Пак казвам, най-общо казано, около 50% от съдържанието да е видео и рил. Разликата между тези двете неща все още съществува за Фейсбук. За Инстаграм имаме вече само рил. Надявам се това да го ясно да се разбираме по този въпрос. За тези от вас, които не знаят, искат да научат повече за тази терминология и тези въпроси, може да работим индивидуално. В Инстаграм, сега и в сторитата и в Инстаграм, в Фейсбук можем да качваме, ето аз пак искам просто глобално да ги разгледам нещата, но хайде ще остана само на Фейсбук, че във Фейсбук може да качваме сторита с видео също така, което е много готино. Между другото, съветвам ви да качвате сторита с видео. Колкото и странно да ви звучи, даже сега аз тук част от това, което правя сега в момента този лайв, ще го споделя и в стори, и в Инстаграм. Какво тръгнах да казвам по-рано? Да, че всъщност риловете в момента имат по-голямо значение за органичното достигане, отколкото лайфовете. Разбира се, това не означава, че вие трябва да спирате да правите лайфове или този инструмент съвсем да отпадне, но аз ви казвам просто историята на нещата, как те се надграждат, развиват, променят, връщаме стъпка назад. Много са complicated нещата, но просто аз се опитвам да ви прокарам и през историята на самото развитие на тези инструменти, за да може всъщност да разберете есенцията и защо сега в момента това не е толкова важно. Казахме конкуренцията, TikTok, видеята и съответно просто нещата са наистина много навързани. Здравей, Роси, много лъчезарна и магнетична. Благодаря, че се включва. След малко ще пия кафе и аз добре спаска. Спаска на здраве с нашето кафе. Какво да ви кажа, хора, ви сега трябва да се глезим, трябва да си правим густото, защото иначе, между другото, в сферата на маркетинга, една идея за тези от вас, които са предприемачи и маркетолози, които искат така да се провокират относно това да са постоянно в креатива, в идеите, понеже аз правя менторски програми, работя с предприемачи, с маркетолози, менторски програми, там работим и личностно. И сега тук само ще вмъкна едно нещо и пак ще се върна на стратегията, ама знам, че това е много важно. В момента едно от най-ценните неща е да можем да работим със себе си. На здраве, да, на здраве. Едно от най-ценните неща е да можем да работим със себе си и да може самите ние да се провокираме. Наистина трудно е в момента, онлайн нещата са малко по-сложни и изискват и технически знания, и стратегически знания, и съответно да сме креативни. И то вече в един момент човек почва да се побърква от хилядите изисквания и неща, които трябва да можем да правим. Така че моят съвет към вас е, ако искате да провокирате своята креативност, в момента в който сте зациклили, нямате идея, не знам какво да пусна, вече ще откача, това е просто някакъв кошмар, защото аз имам такива моменти, особено когато и за клиенти, и моите неща, имейл маркетинг правим, просто толкова много работи, промоции, мислим. И съответно в един момент човек изпушва и просто не знае. Той трябва от някъде да се зареди, трябва да му дойде някаква идея, нещо трябва да се случи. Съответно тогава ви съветвам да си помислите какво е любимото нещо, което обичате да правите и да ви зарежда. Било то да излезнете за 10 минути навън на въздух, било то да си направите любимото кафе, било то да отидете до гората. Аз ония ден отидох до гората. Казвам ви го откровено, запалях си количката и се отидох като пиш в гората. Зяпах дърветата за 10 минути, просто подейства ми страхотно и наистина след това се върнах заредена и бях продуктивна както за моята дейност, така и за клиентите ми, така че ето един хак, така по-модерно му казвам. Връщам се към стратегията за Фейсбук. Изключително важно е, след като подберем нашето съдържание и сме наясно, че трябва да правим и видео, и рил, и така нататък,
Разбира се, лайфовете също не ги изключваме, те са много ценни като инструменти, но те са малко трики в момента и бих посъветвала да се използват за определени неща. При всеки, разбира се, индивидуално и персонално бих дала конкретните съвети. Хубаво е да започнете веднага да мислите в посока, независимо дали стартирате сега или просто искате да си вдигнете резултатите във Facebook, трябва да мислите от сега за правилната стратегия за платена реклама. Няма как да достигаме масово до голяма аудитория, ако нямаме платена реклама. Просто не знам дали това нещо хората вече го проумяват, разбират и то просто такава е логиката на самите платформи. Съвсем скоро ще ни принудят подобно нещо да прилагаме като опция и в TikTok. Очакваме платените реклами да дойдат в TikTok и за България. Платформата, която ще се използва за рекламиране в TikTok, ето аз пак глобално да ги разгледам нещата, просто не мога да е само за Facebook, лудница. Но казвам последно за TikTok, че се очаква скоро да отплатените реклами и платформата за менажиране на реклами в TikTok е подобна на платформата в Facebook, така че сега е момента да се записвате за индивидуални корпоративни обучения при мене. Аз ще ви науча как да използвате рекламната платформа подробно, стратегически, технически, много неща да говорим, много въпроси изникват, наистина е голяма лудница, но определено си заслужава. Съответно, вие ще имате и подготовката, за това ще имате знанията и основния ориентир за това да си движите нещата и в TikTok в последствие, защото това ще е една от водещите мрежи, това е прогнозата, това ще е една от основните маркетинг социални мрежи в TikTok. Така се говори в момента и това, което казвам, е от тук и сега. Така, връщам се на стратегията. Разбира се, когато говорим за платена реклама на стратегията във Facebook, е много добре да помислим чисто стратегически за самата платена реклама. Тоест, какво трябва да... Тоест, първо, аз на първо място с какъв бюджет разполагам и на второ място този бюджет как да го разпределя. Лайкове ли ще искам? Engagement ли ще искам? Т.е. ангажиране. Ще искам ли аз малко така професионално изкривяване, защото на обученията, които правя, на последния ми вебинар, който организирах, имаше хора, които искаха да говоря повече на български и искаха чуждици. Така че за това превеждам за тези от вас, които не се чувстват комфортно с американизирането. Трафик ли ще искам, продажби ли ще искам, аз онлайн магазин ли искам, продукт, услуга ли съм, какво. Това са много важни неща, защото те ще определят какви платени реклами и как ще си разпределим бюджета. Между другото, е страхотна отправна точка, дава и моят дигитален наръчник Новият маркетинг. Пишете ми налично или в коментар ще ви изпратя линк за повече информация и направо да си го вземете. Този наръчник е Тести 99, абсолютно за едно кафе говорим. Но в него има страхотни въпроси и страхотни насоки за тези от вас, които искат да минат на следващото ниво, да поговорят с себе си, задавайки си правилните въпроси, за да може да решат какви кампании да пускат. Защото това наистина е много ценно и много важно да можем правилно да управляваме нашия бюджет за реклами. Когато говорим за стратегия при платените реклами, е много важно и да поговорим за аудитории. Разбира се, таргетите са от изключително значение, но на първо място ние трябва да определим коя е нашата реална аудитория. Тук сега аз не искам да ви говоря за тривиалните неща. Тази дума просто ми е страшно нелюбима. Тези две думи, потенциалния, идеалния клиент. Вероятно това сте го чували 200 000 пъти. Аз не смятам, че има идеален клиент. Аз смятам, че имаме много потенциални клиенти и честно казано, да, наистина има нещо основно, което търсим в нашите клиенти, но това също се променя. Това също се видоизменя, също се изменя във времето, когато ние надграждаме, когато искаме да работим вече с други хора, когато искаме вече други пари, когато поставяме други цени, особено при консултантите, защото аз работя с доста консултанти в сферата на NLP, психологията и така нататък. Знам, че голяма част от вас претърпяват развитие, вашия идеален клиент в един момент се променя и започваме да търсим друг тип клиент. Така че, или клиенти, аз обичам да си оставям отворени вратички, да имам повече опции, така че да, ние трябва да сме наясно на кого продаваме реално какъв човек търсим. Примерно сега представете си, че вие сте на физическо събитие, просто вие присъствате на някакво събитие и трябва там да се продадете на определени хора. И кои са тези хора, на които ще искате да се продадете? Кой е вашия клиент? Оттам да започнем и оттам вече ще ни е много по-ясно какво в последствие да направим при настройките на аудиториите, самата стратегия, до кого ще достига самата платена реклама.
Така, другото, което е много важно, за да ни е успешен резултата в Facebook страницата, е ние да преценим дали можем да използваме и някакви, т.е. бих добавила и някакви други инструменти към Facebook с цел, т.е. от към Facebook с цел просто да се популяризираме, т.е. било то Facebook групи, да развиваме затворени общности, било то да правим ивенти, да използваме този инструмент, който в Instagram, например, го няма. В Instagram не можем да генерираме ивенти, можем само да отбелязваме, ето аз пак отивам в глобалната посока, но просто наистина, защото се старая на моите клиенти винаги да давам различна гледна точка, винаги да давам няколко гледни точки, винаги да давам различни опции. Не залагайте само на Facebook, това е моят съвет. Не залагайте само на Facebook, развивайте се, правете си сайтове, правете си онлайн магазини, развивайте си в другите мрежи, правете имейл маркетинг, случвайте на живо неща също, правете инициативи на живо, организирайте и събития. Сега в момента можем да си го позволим това нещо, живи здрави да чукна на дърво, че то направо човек вече не знае какво да го очаква и с тази инфлация. Но като цяло правете неща в няколко посоки, нали? Не залагайте само на Facebook, ако разбира се имате времето и финансите да си го позволите. Но аз лично бих ви насочила да комбинирате с Facebook група, която все още като опция го няма нито в TikTok, нито в Instagram, нито в другите платформи. Facebook групите са страхотно място да се свързваме с група хора, които се интересуват от конкретна тема и заедно дискутираме и споделяме общи неща. Така възприемайте затворената група във Facebook. Това не е Facebook бизнес страница, това не е масовката, това не е всички хора, до които искаме да достигнем, за да ги уведомим какво продаваме и какво предлагаме. Нали? Различни са нещата. Също така, съветвам ви да помислите и за Facebook ивенти, ако може да организирате такъв тип, по някакъв начин да предложите вашата услуга, да кажем, в случая говорим повече за консултанти. Това отново е част от съдържанието, защото нали, ние се въртим около съдържанието или около рекламите, нали, разбирате. Това са двата основни компонента, които се въртят като основни, които трябва и стратегически и технически да ги научим и да се разберем със себе си какво ще действаме точно там. От към съдържание е хубаво да правим и ивенти, да каним хора и разбира се, бих ви посъветвала да развивате и вашите потребителски профили, защото всичко това е Facebook. Всичко това е стратегия във Facebook. Това не. Аз, например, на моите клиенти, когато работим индивидуално, аз им казвам как да се разработват и личните профили, какво да комуникират там, как да свързват Facebook страницата си с потребителския си профил, съответно какви сторита също да качват, защото сторитата в момента са много важни. Ето това е другото нещо, което така искам да кажа в тази връзка, е да залагате на сторите, както казах по-рано, наистина и видео в стори, също просто да има някакво движение е много добре. Така че мислете в тази посока. Много често, сега за да ни е успешен резултата във Facebook, много често хората така малко са нетърпеливи, бих казала, особено предприемачите, даже не малко, много са нетърпеливи, но това, което е моят съвет е да се заредите с търпение и да дадете наистина време на нещата да се случват, защото ако примерно сега вие започнете активно да правите рекламни кампании, резултатите може да не дойдат веднага. Разбира се, то много зависи от вашия продукт, услуга, цена, конкуренция. Нали, тези неща са изключително важни компоненти, но като цяло хора, наистина е много важно да се заредим с търпение и да оставим нещата да се случат, защото ефекта, все още рекламата във Facebook работи на принципа лавинообразен ефект. Тоест ние не можем да очакваме, пускаме сега и нещата веднага се случват. Не, това работи с натрупване. Особено когато имаме сайт, когато имаме пиксел, когато имаме онлайн магазин. Нещата работят с натрупване. Тази машина, докато се задвижи, докато събере информация, докато намери правилните хора, до които достигаме. Плюс това не съжалявайте, защото всяка сума, която вие инвестирате във вашата Facebook страница за реклама на вашия сайт, тя си отива за вас. Дори пряко веднага да не дойдат продажби, вие разпространявате вашия бранд. Вие използвате момента, за да достигнете масово до много хора. И това малко ли е? И като почнат някакви хора, ама аз сега нямам толкова продажби. Да бе, човек, ама днеска твой продукт, твоята реклама, тя е достигнала до 20 000 човека. Са видели твоя продукт. Утре можеш да го ремаркетираш. Това примерно да си го сложиш в стратегията за реклами, за да се опиташ да достигнеш отново до тези хора, да им напомнят, да завършат поръчката в твоя магазин или да си вземат нещо друго.
upsell и така нататък. Така че тези неща са много важни и не трябва да имаме някакви грешни очаквания и някакви супер, сега тук бързо всичко трябва да става, тук е сега веднага и на всяка цена. Всяка една стотинка, всяко едно време инвестирано в мрежите, то си е за вас, то си е за вашия бранд, той се разпространява така или иначе като име, awareness, популяризиране, така че помислете си наистина в тази посока. Това е от мен за днес. Ще се радвам да науча повече за вашите драми в маркетинга. Както казвам, аз много често съм маркетинг психолог, защото много задълбавам, анализирам и се опитвам да помогна на хората да преодолеят себе си, за да могат да правят още по-успешен маркетинг за себе си. Особено много работя с консултанти в тази посока в менторската програма. Така че пишете ми, за да работим индивидуално или за въпросните ваши конкретни въпроси и видеа, за които говорих в началото на лайфа. Ако не сте се включили в началото, изгледайте го сега, когато го публикувам лайфа на страницата. Изгледайте го от началото, за да се включите и за да си вземете полезната и безплатна информация, но имайте търпение да ви отговоря, защото няма да се случи веднага. Просто за това ви гарантирам, август е, работа кипи, просто повече работим, отколкото почиваме, така че желая ви прекрасен ден, много успех, много продажби, много лайкове и добро настроение и до нови срещи!